Продължаваме с нашата разходка в Италия и фабриките, които ви показваме тук. В момента сме в близост до Анкона. Това е Средна Италия или региона Марги, в който има изключително производство на костюми и на обувки. Днес сме пред фабриката, която произвежда световно известни марки Brunello Cucinelli, Tombolini и разбира се, линията на Moni Milano, която е Made in Italy за костюми. Елате с мен да ви покажа производството и да видите всичките процеси, които са наистина невероятни. Облеклата на Moni Milano, произведени с марката Made in Italy, са от най-високо ниво и те се създават по технологията Sartoria, която се използва в производството на италианския партньор на бранда Moni Milano, фабриката Tombolini.